тези населени места няма основни неща, които са първа необходимост, като лекар, превоз. Не мога да стигна до града, защото нямат регулярен транспорт. И за да мога да стигна, трябва или да намерят някой познат, или да изчакат някакъв преминаващ случайен автобус. Просто това, че дори не можеш да излезеш от селото, за да отидеш и да си купиш един аспирин, ако ти се наложи, това е... Дори това е доста ограничена възможност. А тук вече не говорим за, нали, за възможности като социални контакти, като това да откриват светове, да познават световете. Общността в селото е, така бих казала, в трудно материално положение с родителите, което неминуемо рефлектира върху образованието на децата. Да, много от тях казват, ние искаме нашите деца да бъдат грамотни, но притиснати от различни икономически неволи и съображения, това се отразява неминуемо и на образованието, води понякога до отпадане на деца, до мигриране в чужбина, когато родителите отиват да работят там. Така че трудностите са много, но пък това ни кара ние да бъдем много по-гъвкави. Първото нещо, което направихме, е да станем партньори на програма Заедно в час. Решихме, защото това е начина да предоставяме на децата един по-различен вид обучение и възможности да се докоснат до други неща. И оттам възникна идеята да започнем да правим едни междуучилищни събития, да разчупим, нали, представата на децата и да се запознаят със свои връстници от съседни населени места. В този начин дойде идеята за училищни чудеса. Училищни чудеса е една много, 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 много близка за мен и съкровенна инициатива. Тя се роди в един доста студен зимен ден, в който с друга моя колежка в програмата Алекс си обсъждахме всъщност трудностите в класните стаи. Обсъждахме се как не се чувстваме ние доволни от това, което се случва. Не се чувстваме, че успяваме да проявяваме най-силните си страни. И от разговор на разговор стана ясно, че и двете имаме някакъв опит в организирането на събития или кампании. Казахме, защо пък да не организираме едно събитие и кампании за децата, да ги изкараме малко от комфортната им зона, да ги видим в друга среда и да им покажем, че това, че може би не се справят отлично по предметното знание, не значи, че не могат да се справят добре с други неща. Искахме да им помогнем и да повишат самочувствието си също, тъй като то беше супер ниско и изобщо вярата в нещата, които могат да направят, беше критично ниска. Вярваха, че те са способни на нищо общо взето и че нищо не може да сме. Това възникна през 2013, когато бяхме първа година учители. От едно нещо много просто, имахме нужда да видим учениците в една друга светлина и да ги мотивираме по някакъв начин. И това беше основната причина да възникне училищни чудеса. Искаме да ги мотивираме да учат в класна стая и в същото време да видим дали те могат да се държат по различен начин от този, който ние ги виждахме в тяхното населено място, в тяхната класна стая, сред своите приятели. И училищни чудеса ни помогна да ги изкараме от тази зона комфорт. Когато бях запозната от учителя, който работеше тогава 2013 и 2014 учебна година, Александра Иванова, бях притеснена от много неща. Това, че нашите деца ще пътуват, това, че ще се срещнат с други деца, те нямат този добър социален контакт. Общността е малко затворена, това ме притесни, но след като бях запозната в детайли с каква е идеята, какво ще се случва, реших, че ние сме длъжни да дадем шанс на децата, защото това са неща, които са извънкласни, извънучилищни дейности, но се случват в училище. И аз си мисля, че е изключително приятно училището да е отворено в един почивен ден, където да се съберат около 100-130 деца, които да работят заедно. Така бях привлечена като съучастник в организацията и в подготовката, смисъл по-скоро като подкрепа на идеята на учителите от Заедно в час. След 2013 година продължихме, като се присъединиха още учители на Заедно в час, дойдоха в региона,
Те продължиха да работят по училищни чудеса, те предадоха на следващите учители. Продължи до ден днешен, в който вече променихме и целите и го направихме нещо, което е малко по-различно. И вече от това да мотивираме само учениците, по-скоро вече искаме да направим ни ученици лидери, които да променят своята собствена среда и общността, в която живеят. Решихме да работим по населени места, не по училища, за да може екипите, ученическите лидерски екипи да имат възможност да се събират и след училище през уикендите. Успяхме да им намерим страхотни ментори. В момента имаме 16 външни хора, доброволци, които са ментори на нашите лидерски екипи и които пътуват много най-често от София или от други места, за да се виждат с учениците, да им помагат с техните проекти, да ги запознават с различни хора. Училищно чудеса наистина е нещо, което правиме, нали, цялата групичка с желанието да покажат различни възможности на децата, първо да им покажат, че ако искат да правят нещо, има начин да го направят. Нали. Не, то зависи от само от средата, зависи само от родителите ми, зависи от директор, от учители, то зависи от мене. Ако имам желание да го направя, ще потърся някакъв начин, ще потърся подкрепа, ще потърся различни възможности. И всъщност това е, нали, училищно чудеса е, според мен, онзи, как да го кажем, лъсветлина, който им помага да търсят някакви различни неща, да се познават дори с деца от различни населени места. Марианка, готова ли си днес да отидем да се видим с кмета и да му покажем презентацията за проекта? Готова си? Да. Какво ще му кажем? Ще му представим проекта. Добре, искате ли да направим едно упражнение? Искате ли да отворя презентацията и всяко от вас да каже по едно от важните условия, защо искаме да направим това? За да се упражним малко и когато отидем пред него да сме готови да го направим. Да. Добре? Си ти ще започнеш. Всички наши ученици в момента това, което правят, е те правят проекти, които по един или друг начин работят за облагородяване на тяхната общност. Примерно децата в Бресница искат да намалят процента на бедността и това е много дългосрочно, нали, като цел. Няма да стане си малък проект през тази учебна година, но, нали, в няколко години, ако работят, може и да има някаква промяна. Те ще го направят през това да ограмотят децата, през това да развиват различни умения в тях. Има проекти, които са в Златна панага. Децата искат да направят игрище, на което всички да играят в селото, защото те нямат нито футболно игрище, нито никакво пространство, което да се спортува. Тоест те правят нещо, което е за цялата общност. В Румянтово децата провеждат часове, като ангажират свои съученици и правят забавен час и по този начин да мотивират да учат. Така че имаме различни проекти, които са насочени в различни сфери на социалната дейност по някакъв начин, които помагат по различен начин. Сега децата са идентифицирали проблеми в тяхните населени места и в техните общности, затова и проектите са им различни. Това е върху лошото момиче, ние сега сме доброто момиче. Сега може да подчертаем колко отлична ученичка е. Като я изпитам. Нина ходи бабо, господин Иванов. Айде, Менинче, какво се носиш така като народна песен? Нина, ми, господин Иванов, ми, какво ми? Точи се като чирво. Нина, сяда. Чирво ли? Да. Господин Иванов, запишете първа точка. Разкажете ми какво правите. Ние правим пиеса, за да покажем на хората, че трябва да се обръща правилното внимание на децата и пишем пиеса. Ние сме се справили на проблема за раното отпадане на ученици от училище. А защо според вас този проблем е важен? Според нас образованието е много важно. Без образование не можем да се намерим работа, няма да живеем пълноценни животи. Сме се решили да подпомогнем на наши ученици, приятели, да има друго мнение за училището. И искаме също така да покажем, че не само децата са отговорни за своето образование, но също така и нашите родители. Поред мен училищни чудеса има потенциала да преобърне нагласите както на учениците, така и на техните близки и учители, и родители. Това, което се стремим в момента, е да създадем от тях нагласата, че от тях зависи средата около тях да изглежда по начина, по който те искат, което не е нещо, което е възлагано по принцип на ученици. Те да са водещите и те да определят как се случват нещата. Една от промените, които направихме тази година в концепцията на програмата,
за която аз съм много щастлива, че наистина направихме, беше да им дадем тази свобода, те сами да избират проблемите, върху които да работят и битките, които да водят в своите населени места. Ние искаме да помогнем на момичетата, които имат проблеми финансови, родителите им ги женят малки и ние затова предприехме този проблем. Искаме малко или много да помогнем на тези момичета. Имаме една съученичка, дето родителите я ожениха за пари. Така, после тя не успя да заживее в това семейство, се раздели с мъжа си и сега пак е женена, спря да учи и живота ѝ се разпиля. В момента сме се запътили да се срещнем с Катрин, Нели и Мирела, които са трите ученички, които формират ученически лидерски екип в село Петревене. Те са на по 15-14 години, но пък имат много смела идея, искат да създадат клуб на мечтателите тук в селото и вече са говорили с кмета, дори той им беше отпуснал две стаи, в които те дори започнаха първоначални ремонти със своите ментори и с още други хора от селото, които да се присъединиха. Идеята им е да превърнат тези стаи в място за младите хора в селото да се събират, да учат заедно, след училище да си гледат, да си организират прожекции на филми и като цяло да се забавляват с народни танци, да учат, да си канят гости, които да им говорят на различни теми. Общо взето пространство, което да си ползват максимално, за да си разнообразяват тук ежедневието и да си намират всъщност не да чакат някой да им направи интересните занимания, те да ги привлекат да се случват в Петревене. Искахме да се включим и да променим нещо в това село, понеже няма място, в което тинейджерите да се събираме, нали, и за пенсионерите, има смисъл за възрастните хора, има и както виждате, тия площадки са за малките деца. Но ни липсва място, което ние да се отпускаме, да се забавляваме и да вършим дейността, това, което искаме да правим. Много е важно да има такова място в нашето село, защото тук децата в много ранна възраст се женят и раждат. Искаме да им покажем, че сега им е времето да се забавляват, да учат нови неща. Че когато се оженят, живота им свършва. Да. Общо взето за мен. Аз така си го представям, така мисля, смисъл. Не е правилно и това е против закона, но въпреки това се случва, още не е изкоренено. В някои от случаите с някои лидерски екипи направо чувстваме, че вече сме изтървали положението извън контрол. Те са вече толкова самостоятелни като екип, че ние впоследствие разбираме, че те са имали срещи с кмета, че са привлекли още 10 човека, че вече толкова са активизирали своята общност, че те са си саможиви. Вече дори и без ментор се събират, работят. Примера, за който си мисля, всъщност е в град Луковит, където учениците решиха да си обособят едно местенце край реката. Първоначално нямаше чак такава социална насоченост, нали, такава добавена стойност за широката общност, но всъщност тая тяхна инициатива, този труд, който те вложиха в това да правят пейки, да бладисват огради, се забеляза от хората от околните блокове, забеляза се от кмета и всички в момента ги подкрепят и им помагат за това те да поддържат това място и да го пазят. Ето това е нашия проект, като за начало. Започваме още в началото, като ни докараха пътите. Започнахме с масичката, постигнахме уникален успех, защото имаше му Петър, даде идеи страхотни, които направо си паснаха с нас. След това започна тук да правим и пейката. Постепенно ги събрах всичките и почнаха да лакират. Направихме следващото пале, което трябваше да го поставим на това на слънце. Ето тук. Както виждате, само не сме довършили червеното като знамето. Обновихме го. Като за цел имаме да се поставят лампички, които да изглеждат много хубаво и ще изглежда, по принцип има хората, които са във връзка, да речем, много ще
чисто и хубаво така да застанат и да си гледат на към града, който се вижда хубаво доста. Когато пътувах между населените места и до София и обратно, някакси виждах много различни пространства, много динамика, много различни реалности. София е една съвсем различна реалност. Аз няма забравя, когато се прибирахме в петък вечер, обикновено пътувахме към София, за да се прибереме, да видим приятелици, роднини и така нататък. Че много често супер много се кефихме, че навсякъде е светло, че има светлини, че има хора, които се разхождат вечер късно. След това, естествено, обратно в неделя, малко по-различно. Трябва да си организираш цялата седмица в неделя, така че да ти премине гладко. Много ни се сблъскваха двете реалности, което и ни помагаше, защото ние искахме реално да пренесем едната реалност в другата и да осигурим на тези деца реалността, която ние сме имали, реалността, в която ние сме живяли, да им я покажем и да им покажем, че има нещо по-различно от това, което те виждат и контекста, в който те живеят. Социалният живот в малкото село е много така затворен, защото родителите нямат възможности да ги заведат дори до близкия град. Много малко от децата ни са посещавали, да кажем, било то град Ловеч или град Враца или град Ботевград, околните градове, защото родителите им нямат възможност. А като ги водят само по работа, не за забавление и за да разгледат каквото и да било. Мисленето на хората е много закостеняло тук. Ама много. Страшно закостеняло мислене. Обяснете му, на хората и на възрастите. Те го предават и на децата си. Разговорите за пари, всяко едно нещо е свързано. Ама какви пари се вземат за това нещо, примерно за този проект? Кой знае какви пари смъкват? Точно с такива фрази, с такива... Те не могат да възприемат, примерно, че хората са доброволци, както и лято, като дойдоха момичетата. Когато един родител истински подкрепя своето дете, т.е. той е човека, който се задължава да бъде наш партньор. Това, което правим последните години, и да участват в организирането на училищни празници. Да поощряват своите деца, когато те имат успехи. Дори и минимален да е успеха на едно дете, ако то е поощрено от учителя, от ръководството, от родителя, това за него ще бъде знак, че върви в правилната посока и може да постигне много неща. Раз. Винаги, когато си гледахме програмата и виждахме, че ни предстоеше някаква голяма среща или обучение на училищните деца, и тримата така го приемахме малко с, не бих казал нежелание, но с леко отекчение. Ох, пак трябва да се подготвяме за утре и тази събота няма да може да си починем. Пак ще трябва да ходим, да се обучаваме различни неща. Има ли смисъл? Да, до някъде има, до някъде някои неща не ни харесват. Обаче всеки път, след като приключваха срещите, се прибирахме адски заредени и приятно изморени. И просто съзнавахме, че има полза от всичко това и сега с нетърпение чакаме всяка среща. Включих се в училищни чудеса с мотивацията да помогна на ученици, както госпожата помогна на мен, госпожа Цветомира Антонова и госпожа Виолета Таса, така исках и аз да помогна на учениците да дадат най-доброто от себе си, потенциал най-вече да дадат от тях и да имат по-добро бъдеще. Още от миналата година ми хареса какво постигаме, какво правим, а и не вреди на нашия успех. Ние полагаме обществено полезен труд, ако мога така да го нарека, за нашия град, за хората в него и правим хубави неща, които ни радват. Също така се обучаваме и се запознаваме с други екипи, които работят по различни проблеми в своите населени места и се учиме как да сме по-търпеливи и по-добри. За мен лично училищни чудеса са... Да, училище. И супер готини хора. За мен училищни чудеса е място, където да се учим да не пренебрегваме проблемите си, а да се
опитаме да ги решим и да променим нашата среда, ако тя не ни харесва. Също така там се запознахме с много различни хора, с много различни виждания за живота. Ученик чудеса ни научи да вярваме в себе си и че трябва да продължаваме напред каквото да става. Влиянието на училищни чудеса аз го определям като доста голямо влияние, защото това да има някакви такива неща, които се случват, просто възбужда интереса на хора, дори и които нямат нищо общо с образованието. Последните години партньорството ни с Фондация Заедно в час и учители, които да работят по тази програма, разшири тези възможности, тези контакти с родителите, защото учителите на Заедно в час са млади хора, които са активни и които ни показаха и нови пътища към родителите. И както нашия началник на регионално управление образование ги нарича будители. Те наистина са будители, защото това са една група с млади хора, които имат страшно много идеи. И когато човек търси, нали, начин да пречупи нещо, да го промени, той намира. Поставям си учениците да поемат нещата в своя ръце след време. Поставям си тези проекти, които в момента правят, да дадат резултат, но да дадат постоянен резултат. Да се стигна до там, че самите те да организират изцяло и да включват други участници. И просто целта, която всеки екип си поставя по населени места, освен да я реализира и да я развива. Да има други деца, които искат да правят нещо конкретно за тяхното населено място. Така си представям. Представям си, че децата ще поемат нещата в свои ръце, защото когато децата правят нещо за деца, няма по-голям ефект от това. Често са ми задавали кой е най-яркият ми спомен от моето преподаване или от моето пребиваване в този район и работата ми тук. И не мога да отговоря с една конкретна ситуация наистина. Когато се каже Ловешки регион, когато се каже училищни чудеса, пред очите ми изникват всъщност лицата на моите колеги, с които правим инициативата, изникват лицата на учениците, с които работим в ученическите лидерски екипи, и всъщност това усещам като най-значимото нещо от хората, всъщност са чудесата. Ако мога, да помоля да извикаш един спомен, с който би могла да опишеш целият ти престой, цялото между сега тук, което се случва, който е спомен? Това с учениците било по-докласко, те така всички да тичат към мене. Може ли вече да приключим? Да, това са просто моите ученици, в които продължавам да ги наричам моите ученици, въпреки че вече не им преподавам. Те отдавна си имат друг учител от началото на учебната година. Но това са децата, от които влезаха в първи клас при мен. Повечето от тях ми беше трудно да стоят повече от 2 минути на начина. Преминахме просто много, много, много различни етапи заедно. Научихме страшно много неща. Един от друг, един за друг. И ако аз им давах знания, те ме учиха да разбирам и да си припомня как се вижда света през детския поглед. Онзи чистия детски поглед, който е удивен за всичко, който, когато му преподаваш урок за диви животни и попиташ, сега дай ми предположение, според вас как се нарича доктора, който лекува животните, и те е див лекар. Унази чистота, която чистота е на мисълта и на духа. Това е нещо, което винаги като си затвор очите, си представям просто децата, които искат да научават. So hush, little darling, don't say a word.
I'm gonna buy you a mockingbird. Say, darling, say. And if that mockingbird don't sing, I'm gonna buy you a diamond ring. Yes, and I know that diamond ring. Yes, I know that diamond ring. Yes, I know that diamond ring. It's gonna shine.